Мартин Камбул се добива с тези как по-сърно мнение, какво е сума за мача, но е финалът на Мартин Камбул. Сигурно с мои ще, но трябваше да реализираме това положението, което създадохме. Разбира се, трябва да дадем заслуженото на ЦСКА, добър отбор, кой на сте. Второто време така и мисля, че и сега много към късът матча, основното така фалове център по полза на ЦСКА и имахме малко ситуация, но бяхме концентрирани нещо и така и да особено след тяхната изкупна статистика, но е дошъл и да победим с вами. Ще ли ви избирала с особено на изкусната статистика? Да, със сигурност може би щяхме да загубим, но за нас най-вече не се чудим за след като експерта ми е там, че върхвата на Андерсона, на която кара мача ще има други. Просто преедим един също, но след изпуснах този пак накрая избавихме на Петковко, един от вратаря спаси. Там също може да се мача. Така че се смесено също сме може да след този мач. Както можеше да загубим, това може да загубим. И това гера на цели. Тази форма, тези голови са... Чувствам се добре. Чувствам се тази горе хората на стена. Много да чудо се чудо, че... Трябва да се отдавам сега. Всеки път дали ще карам, не знам. Трябва да се отдавам максимум. Тези съм се наслаждавам. Тъй като трябва да направим кариера, да се съпи нашите така болници. Колко играх по повече, добре да сме. Тази година ми е важно, ако вкарам още 10-15, може би ще го гоним. Но това прегърваме от тази, т.е. само съм здрав и да помагам, разбира се, на това. Добавахме се в съблекаването, когато гостите от Слободателя. Това е 42, аз съм 38. Две години сега ще се доказвам, остава две години ще се доказвам, да вкарам някакви гол, така и вече след 40 ще очаквам по това. Станате близо до лидерите. Трябва да бъдем честни, така че и други мачи са по-отказ. Уши слаби отбори, но за мен парафот е доста добър. Както може да изгубим, сега взехме точка в края. Може би малко някои мачи да трябваше да се върнем повече да вземем трите точки. За какво ще се борим? Играем така мач за мач. Колкото клиширано да звучи, се опитаме да бъдем по-напред. За първо време да влезем в площицата, но като цел ни е зададено от клуба и от ръководството да се фокусираме за Лига Европа, да направим всичко възможно, защото този футбол няма на всяка цена. Ще направим всичко възможно. Мисля, че сме добър отбор, сме с добро ръководство, добра публика и ние ще се постараем като публика. Ботев си е добър отбор също като нас, който се опитва да играе футбол и да държи топката. Ще е интересен матч. Разбира се, ние имаме амбиции да продължим за купата и ще направим всичко възможно. Надявам се да се възстановим по най-добрия начин. Матчът е в четвъртък. След това също матч с Параход със Славия. Наистина тежка седмица, но както е за нас, така и за другите отбори. Ще се радваме, ако ги отстраним и други дружества, душно ми спаси други дружества и да ги отстраним. Няма значение кой ще кара. За нас е важно да продължим да купим. Благодаря.